Днес се навършват 76 години от смъртта на Никола Вапцаров. На тази дата е издадена смъртата присъда на поета, която е изпълнена чрез разстрел още същия ден. Вапцаров и още петима души са осъдени заради подривна дейност през 1942 година. По това време поетата е 2 на 32 години. Присъдата му е изпълнена на гарнизонното стрелбище в София. Само часове по-рано той пише на страната на килията си стихотворението «Борбата е безмилостно жестока». Памета на Никола Вапцаров ще бъде почетен в в музея на поета на столичната улица Ангел Кънчев, където той е живял за последно. За първи път пред публика ще бъде показан червеният му бележник, където се съдържа оригинала на стихотворението «Не, сега не е за поезия». В родната му къща музей в Банско ще бъде открита фотоизложба «Чакаме светът».